Моят коментар е, че стана така един так, приятно загледане. Добой се си имаше всичко в този добой. Единоборство много, игра за втора топка, имаше не лоши прояви от страна на, на футболисти, на Локомотив и на, и на Ботев. Така че мисля, аз лично съм доволен играта. Ако трябва да, да бъда честен, не очаквах такова съпротивление добро от Локомотив. Локомотив имаше така, добри изяви в днешния матч. Пожелавам успех на отбора на Локомотив. И се надявам нашия отбор, тъй като искам да ги поздравя всички наши играчи с победата, което е най-важното нещо в едно състезание. Надявам се все така да бъдем концентрирани, максимално мобилизирани за всяка една среща, тъй като резултатите са за нас най-важното нещо на този етап, за да можем да сме по-уверени за самото бъдеще и развитие на нашите млади футболисти, които имаме. Опитахте се да играете така, видя се ясно с едно докосване с бързи атаки. Това ли този стил ли ще изповядва Ботев? И ще признаете ли, че през второто полувреме Локомотив ходи доста на тесна тема на Ботев и трудно излезахте от полувремето? Значи отзад напред. Признавам, че Локомотив натисна, тъй като губеше в резултат. Ние трябваше да, по принцип, ние трябваше да ограничим пространствата на Локомотив, за да няма комбинативност, за да нямат възможност играчите на Локомотив да комбинират в близост до нашите врата. Да, за нас най-важното нещо беше да не допускаме гол. Мисля, че така футболистите на, на Ботев много добре и организирано срещаха атаките на, на Локомотив. Вие виждате, че почти нищо не сътвори Локомотив пред нашата врата, освен няколко центриране от фланга, което е нормално за 90 минути. Да се проведат няколко, нали, като количество атаки на противника. Добра игра на Ботев от тактически план за резултат. Извинявам се за първия въпрос, а едното и двете докосвания. Естествено, това е бързия футбол. Ако искаме да достигаме нивото на европейския футбол, трябва да играем много бързо с топката. Затова е нашия отбор се стреми с едно-две докосвания, за да бъде по-непредсказуем в атака. Радио Пловдив. На мен ми направи малко удари на шипа. Да кажа, че към двете врати това притеснява и ще дръсте някаква по-силна ударна нощ. Ами, ударите, то зависи от противника, зависи от самия развой на матча, в кои пространства се водят борбата и за първа, и за втора топка. Много така, такъв въпрос няма как да отговоря, разбирате ли? Ако почна да отговаря на такива въпроси, трябва да ми 5-6 минути, за да обясня. Марица, става въпрос. Доволен ли сте от състоянието на Тошко Неделев и играта му в този матч? И накрая смяната нещо, като че ли получи леко, принудително ли беше или просто? Директно отговарям. Тошко беше един от играчите, които се разболяха на лагера. Знаете много добре, че имахме заболяване на 7 наши футболисти, които изпаднаха. Въобще излязаха от отбора за 4-5 дни с температури и така нататък. Знаех си, че ще има последствия от това нещо. Но това не е всичко. Ние сме вече с 32 кг точно по-леки, отколкото завършихме шампионата. Тъй като колегата ви тук ми зададе въпроса да играем с едно и две докосване. Тая игра изисква много динамика, много скорост. И затова трябваше да се лишим от килограми излишни за футболиста става въпрос. Тошко Неделев, например, е с 5 кг по-лек от пристигането. Знаете много добре, че за това време няма как да се адаптира неговия организъм да играе на 90 минути на супер ниво, тъй като и Тошко, самия Тошко е пропуснал много игрово. Така че това са ми обясненията на вашия въпрос. Канал 3. На колко процента е готов Ботев за сезона и това, което вие искате да виждате от вашите играчи и може ли ваш отбор да играе някаква по-съществена роля в първенството? Значи, просто не се надявам да отговоря на въпроса на колко процента сме готови, тъй като аз съм и слаб математик, между другото.
Естествено, в началото всички отбори са добре концентрирани за първите мачове. След подготовки, знаете, много добре провеждат се там, много тактически, приятелски срещи, всеки си има своя стадий на развитие в тия подготвителни периоди, които естествено са насочени за старта на шампионата. Много е важно как стартираш, как стартира един шампионат. Ние стартирахме много добре. И аз се много радвам за нашите играчи, обаче не мога да кажа за проценти, не мога да обявявам такива проценти. Всеки матч ще бъдем добре мобилизирани и ще играем на резултат. За нас това е най-важното нещо, за да могат нашите млади футболисти да трупат увереност и отбора на Ботев така постепенно да трупат самочувствие, за да може да сме, нали, по-добре. Важна задача за нас беше да не допускаме гол. Най-слабата част в играта на Ботев беше защитата. Нали така? Почти нищо противника не сътвори днес, с изключение на няколко центрирани. Значи добре сме се свършили работа. Първо, честито за заслужената победа. Доволен ли сте от официалния дебют на Ощипко? Първо, и от също така втори въпрос от това, че Локомотив, макар че имаше инициатива, не е създаден нито едно голово положение целия матч. Ми не е приятно да коментирам играта на Локомотив, няма и да го направя. А за първият въпрос, много съм доволен от играта на Игор, тъй като той не познава българския шампионат. Аз лично бях притеснен от неговото участие за първи матч, даже да ви кажа честно, мислях да не започне играта самия той. Доволен съм, той е опитен футболист, няма смисъл да му правя реклама. Аз го познавам отлично и затова съм му гласувал доверие. Мисля, че той се представи много добре. Така, благодаря. Въпреки, че Локомотив имаше инициативата, мислите ли, че ако Ботев беше в своя дом, нямаше, говорим за стадион Христо Ботев, нямаше да допусне през второ по време, така да се превере вкъщи? В своята половина. За стадиона, ако мога да отговоря, вече ставам банален сигурно. Естествено, че са лишени много наши почитатели на футбола и от двете страни, и от Локомотив, и от Ботев. Желателно тия мачове да се провеждат на голям терен. Това е истината. Щеше да има абсолютно друга атмосфера и мача щеше да се проведе по съвсем друг начин. И други емоции за публиката и така нататък. Въпросът за другия какъв беше, ще го пропуснах. Добре. Има още два въпроса с Марица. Ще продължите ли да залагате на Милен Гамаков като централен защитник, а не до Стони Златков? Доволен ли сте от това как беше? Много съм доволен от играта на Гамаков и на Терзиев включително. Това е много отговорна позиция и неговата и на Терзиев. Знаете много добре, точно най-младите на наши футболисти са именно в позициите, които са най-така опасни за грешки, след грешки, знаете, допускат се. Но те издържаха много добре, играха. Доволен съм и от двамата. Последен въпрос, по-дълги ден. Бъдещите собственици на клуба, господин Самойлов и господин Чандуров, бяха тук, отбора знаеш ли, и да, това мотивира ли? Да зададете ми други въпроси, свързани с играта, ако обичате.